Thank you.
Dă-mi voia de la dar, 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 dar
изпълни с Дух Свети, като погледна към небе, видя славата Божия и Исуса да стои ясно на Бога и каза: ето виждам небесата отворени и Сина Човечески да стои ясно на Бога, но те, като закрещяха с висок глас, затвори душите си и единодушно се наклониха върху него и, като го изведоха вън от града, върнаха камъни върху мол, а свидетелите сложиха дрехите си при нозе на един момък, бой не забел, и върнали камъни върху Стефана, който се моли. Thank you.
нека си да не забравяме за нашите житейски грижи. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.